Българина купува най-много телефони, смарт телефони. Най-употребяваният продукт е това, защото всеки не само, че има смартфон, ами си го изменя твърде често. И на практика най-големите продажби на техника са на телефони. Следват телевизори, бяла техника и дребна бяла техника. Българина купува всякакъв вид техника. Българина в рамките на 20 години успя да стане един умен и доста сериозен клиент, който знае какво иска. В 1991 година, когато бяхме с моя партньор Тодор Белчев, студенти тук в Техническия университет, имахме възможност и желание най-вече да започнем бизнес. Тогава тъкмо се отваряше и пазара, всъщност започваше пазара, възникваше пазара в България. И се колебаехме, различни варианти разглеждахме. Едно от тях, примерно, беше копирни услуги, студио. Но в крайна сметка се спряхме на студио за видеокасети под найем, което беше интересен бизнес за хората в този период. И всъщност така започнахме с едно малко студио в един крайен квартал Софийски, който се оказа доста успешен модел. Направихме още едно и беше много близко до бизнеса всъщност с техника, разбира се, телевизори и видеа в първия момент, за да дадем и устройства, с които хората да гледат тия видеокасети. И стъпка по стъпка, 93-та година всъщност започнахме с телевизори и с видеа. И стъпка по стъпка вървяхме напред и разширявахме гамата. Най-трудният период определено беше периода, който беше най-труден за всички българи, тази епоха, да я наречем, прехода, и в хиперинфлацията, 96-та година, 97-та дори. Защо? Защото беше абсолютно неуправляем пазара, ако въобще го имаше. Цени се сменяха на всеки час, не на ден, а на час. На практика го оцелявахме, опитвахме се да оцелявам. Разбира се, потреблението беше изключително слабо, но София беше в барикади, то не може да се стигне до центъра, стигаме до някъде, не може да продължим. Тогава беше изключително тежък период, банките фалираха доста от тях. Въобще имаше огромни рискове и за нас, но оцеляхме някак. Бяхме и много малки, може би това всъщност ни помогна да оцелим, защото бяхме много малки. Най-труден период винаги може да се каже, че е началото на една компания, докато намери своята идентичност, докато стъпи по пътя на своето развитие и на стабилното и просперитетно задържане на качествени кадри. Най-успешният като резултати последните години, разбира се, най-успешно, но така като най-успешна стъпка, да го наречем, беше създаването на концепцията Технополис в 2001 година. Преди 22 години. Всъщност направихме тази огромна крачка и от малки магазини, примерно 200 квадрата, да направим този огромен магазин с много продуктови категории, които още не бяхме, въобще нямахме никакъв опит с тях. И всъщност това беше голямата стъпка, която направихме, която беше изключително рискова, но се оказа изключително успешна. И след това разширихме просто този успех, който постигнахме. Най-успешният период, разбира се, смятам последните години във фирмата. 2014 година развихме нов бранд с много добро, добро побъдение, какъвто е Практикер, след което при няколко години започнахме да развиваме ритейл паркове, което също се оказа един успешен проект. От гледна точка на лично на мен, семейство, компания, надявам се всички да са здрави, да сме успешна компания, да вървим напред и да бъдем в крак с времето, както се казва. Защото бяхме свидетели на много компании и бизнес модели, които се провалиха и изчезнаха. А ние с възможността си да се трансформираме и да се приспособяваме към новите условия и новите технологии, успяхме да постигнем това, което сме. Бизнес след 30 години си го представям като нещо много по-динамично,
свързано с доста повече млади хора в офиса и, разбира се, с една среда, която е достатъчно добра да дава удоволствие за хората да работят.